Според Конституцията, той трябва да бъде одобрено от Великото национално събрание на Турция. Той е във ваканция сега и трябва да бъде свикано на извънредно заседание. Още няма реакции на основните политически партии, които днес ще се съберат за да обсъдят каква позиция имат по отношение на въвеждането на извънредно положение. Има обаче изявления на техни представители. Председателя на парламентарната група на просветската Народно-републиканска партия каза, че това решение за обявяване на извънредно положение е в известен смисъл на уважение към парламента, че е граждански преврат. От думите му се вижда, че партията едва ли ще погледне благосклонно на тази възможност Ердоган през следващите 3 месеца да прави всичко, което пожелая, защото цялата власт ще бъде съсредоточена в неговите ръце. Подобно е изявлението и на прокюрдската демократична партия на народите. Депутат от тази партия каза, че всъщност сега Ердоган прави това, което ще да направят военните, ако бяха взели властта. Бъде шанс това решение на парламента да не мине, имам предвид за извънредното положение. И това е трудно да се каже, защото още няма официалните позиции на партиите. Това все пак са изявления на отделни хора. Общо взето много малко време мина от обявяването на военното положение, на извънредното положение, за да може да се говори какви са настроенията вътре в Турция. Определено дойдоха много критики от европейските страни. Това пък събуди реакция в Турция. Някои медии излязоха с заглавия: във Франция може, в нас не. По повод извънредното положение, което е в сила във Франция от миналата година след контакта в Париж. Има една подробност. Тази власт, която ще получи президента и големите пълномощия, които получават валиите, т.е. по места в отделните окръзи, ще могат да се въвеждат различни мерки, ограничителни мерки. Те могат да важат за не повече от 6 месеца според Конституцията. Тоест, това извънредно положение може да бъде увеличено с не повече от още 3 месеца. Какво става? 50 000 са, как да кажа, жертвите на контрапреврата в Турция. Продължават арестите, дори са арестувани членове на Конституционния съд. Сякаш репресията вече не може да бъде спряна. Ние видяхме кадри, тези унизителни кадри на арестуването на висшите военни, които бяха държани голи по слипове в училища и в автобуси. Големият въпрос е, който може би ние не можем, на който не можем, може би от тук, от България, да получим отговор, е до каква степен страхът обхваща Турция? Още рано да кажа, в Турция одобряват, общественото мнение одобрява отстраняването на хората на Гюлен от държавните институции, от закриването на училищата, защото наистина смятат за отговорни тази паралелна държава за много от лошите неща, които се случи в страната през последните 2-3 години. Например, кои лоши неща? Извинявай, Зоя, кои лоши неща? Защото това е, може би, най-важният въпрос. Какво са правили? Всички ли са гюленисти? И дали всъщност не продължава битката между Ердоган и Гюлен? Битката, която знаем, е дългогодишна. Та какво лошо са направили? Битката прави и този опит за превръща върха в това противоборство, което се изостри през последните 3 години. Това, в което се обвиняват гюленистите, е, че се опитаха да овладеят протестите и са ги насочили в друга посока. Протестите през 2013 година, които избухнаха съвсем спонтанно и бяха насочени точно на Ердоган и желанието да контролират в Турция. Това беше възникна така наречения корупционен скандал, в който нищо не се доказа, но който се отрази много на имиджа на правителството. И от тогава Турция живее в едно постоянно състояние на политическа нестабилност, която липсваше в предишните 11 години на управление на партията на справедливост и развитието. Това беше една от нейните най-големи завоевания. Може ли леко да се отречеш от камерата, Зоя? Леко, да. Да, благодаря. Което се отрази в всички сфери на живота. Последните 3 години минаха в противоборство между
между Гюлен и Ердоган, но в всъщност тук трябва да се напомни, че Гюлен е ислямски проповедник, срещу когото в Турция няколко пъти свеждани и това, което се отправя с намрежа, прониква паралелна дава, която прониква в Си. На Добре. И неговите хора са били готови да действат в подходящия момент за замяна на светската държава и установяване на шарията. Сега това по-късно Гюлен се обяви за един по-съвременен ислям, адаптиран към съвремието, но в Турция все пак тези обвинения към него все още са валидни и повечето хора вярват в тях.